Чакай, бе. Чакай. Не. Дай го слушай. Чакай. Хайде да слушай. Лек. Ти си беше послан тогава, трябва да бъде. От дете. Също става да се така. И това. Като пистолет си един. Още помня как сутрин си оправи част. Това е вътре две неща. Един буквар, един сам си стои. Да ще може да чуем парите по чатата, как се разпреси и така, да прави един буквар. Малко после това! Моят класен! Ето Верон ми отказва идея. Това е да дадем. Те са обаче научим, че частата на съвременен ученик вече не трябва да присъства само тази риба, опазва, Вън казах. О, рекли, вън. Вие кой класен? Кой класен? Пък и търха този. Десети! Може, аз съм изненадан от това ново изискване. Седни. Благодарение на моите секретарки и честопа. Те пари за тях не ми казва нещо подобно. Но аз съм изненадан от това ново изискване към учениците и съм ви разни да горе си, отличи да скарате с един голям експерт на често тяло, дами и господа, представи на учителя, Макаренко! Какво правиш тук? Вън? Вън? Абой? Вън казах! Вън! Ще видна. Мигаш? Вън! Вън по най-бързия начин. Вън! Вън казах! Вън! Вън бързо! Бързо вън, бе! Вън! Вън ли го правиш? Изгледа се вън, ще ритна. Вън! Ще ме слушка си го... Ах, путю! Вън казах! Вън! Това е дресировка, чуваш ли, бе? Вън! Вън бързо! Изчезни веднага, като ви трябва. Съпренява. Браво на кучето, седни си. Браво на момчето. Браво,